Здравейте, прекрасни хора! Днес е петък, последния ден на работната седмица и аз очаквам в 17:45 днес малките си йоги за вълшебна приказка, в която ще търсим навсякъде златното ключе, което ще ни изпълни 3 желания. Ще го търсим наистина навсякъде. Ще се срещнем с много животни, ще влезем в техните къщи, за да видим дали не е там. Ще се качим до облаците. Оттам ще видим звездите. Ще видим ракета. Ракетата ще ни издигне до планетата на мечтите. Планетата на мечтите, знаете ли, там е цветно, хубаво, весело. Там се съхраняват всички наши мечти. И един звездоход ще ни вземе и ще ни закара до магазинче за сладолед. Ще си купим сладолед и ще го отцветим. Така както ние искаме, с нашите цветове, защото ние сме художници на нашия живот. Ще си хапнем вкусен сладолед, ще потърсим ключето. Къде ли ще го намерим? Това е тайна. И ще разберат само малките йоги на цветосвят. Хубав, вълшебен ден ви желая!